Днес отбелязваме годишнина. България от 20 години е част от НАТО. През 2004 година България заедно с Естония, Латвия, Литва, Румъния, Словакия и Словения официално се присъединява към Алианс. Станахме ли по-защитени и какви са ползите ни от членството в Отбранителният съюз? При нас в студиото е професор Румен Кънчев, бивш заместник министър на отбраната и експерт в международна сигурност и геополитика. Здравейте. Здравейте, професор. Добър ден, благодаря ви за поканата. Да ви попитам така, работи ли НАТО? Защото знаете критиките на бившият президент на Съединените американски щати Доналд Тръмп, че НАТО не работи. Ние сме 20 години част от този съюз. Какви са ни ползите и работи ли наистина този отбранителен съюз? Аз мисля, че след края на студената война, НАТО е една от най-важните стратегически цели, които изпълни България, защото чрез членството си в НАТО ние попаднахме в един клуб на високотехнологични, високоразвити държави, чиято основна цел е да запазят мира в Европа. И както виждаме, НАТО продължава да пази мира в Европа, като същевременно осигурява една много висока степен на отбрана и сигурност за всички свои членове. Така че оценката на членството ни в НАТО може да бъде само положителна. България е голям бенефициент от членството си в НАТО. Още повече, че ние станахме член на НАТО в един много тежък период на разпада на Варшавския договор, разпадането на Съветския съюз, разпадането на световната социалистическа система и така нататък, когато нямаше никаква алтернатива, каквато няма и сега. Алтернатива на НАТО няма нито в Европа, нито в световен план. Имаше един-два опита да се създаде, но те не бяха успешни. Така че НАТО като политико-военен съюз е изключително в полза на националните стратегически интереси на България и ние трябва да продължим това членство, като ставаме все по-успешни не само ползватели на сигурността, но и държава, която дава сигурност на своите съюзници. Като казвате дава сигурност на своите съюзници, успяхме ли през тези 20 години по някакъв начин да разкрием потенциала си в НАТО или те първа предстои? Ами слава Богу, че не беше нужно да разкриваме какъвто и да било потенциал, защото не е имало така необходимост, нямаше войни. Но и фактически НАТО не участва в конфликти. Такъв е договор за членство в НАТО извън Европейския съюз. НАТО е европейска организация. Тя няма отговорности, да кажем, в Азиатско-Тихоокеанският регион. Тя е регионален съюз и отговаря за европейската сигурност. Така че, разбира се, постепенно се създаваше една нарастваше ситуацията на нестабилност в Европа, докато се стигне през 2014 година с това, което се случи при анексията на Крим и 2022 година войната. Но в целия този период ние сме се стремили, макар и скромно, да участваме в НАТО, да развиваме нашите способности. И аз мога да ви кажа, че от първите години, аз имах възможност да работя тогава в Министерството на отбраната, до днес Министерството на отбраната и Българската армия са направили много голям скок и много голямо придвижване напред в много отношения. Това означава ли, че България добре пази границите на НАТО? Имаме ли своя принос? И как гледате на идеята да се увеличат средствата, които държавите дават? Защото отново Доналд Тръмп заговори, ами трябва другите да плащат повече, защото сега като че ли Америка е тази, която с повече техника пази НАТО. Значи, това е стара теза. Вече Америка не дава чак толкова много. Около 30% от НАТО, но има периоди на студената война, която Америка даваше по 72, 74, 69% от бюджета на НАТО. Това беше студената война. Сега нещата не са така и както виждаме на срещата в Уелс 1-2 септември 2014 година, малко след анексирането на Крим, беше взето решение до 2024 година всички държави да стигнат 2% и над тези като суми, които да изразходват националните си бюджети. За съжаление, не всички държави направиха това, но аз се надявам, че в следващите 25-26 година всички държави от НАТО ще разходват от националния си годишен брутен продукт по 2 и над 2%. Разбира се, има и призиви за увеличаването на 3% и на 4% дори. Зависи от конфликта с Украина.
Професоре, споменахте, че трябва да продължим членството си в НАТО, само че не трябва да забравяме, че има и партии в България, които настояват да излезем от НАТО. Имаше един такъв законопроект, даже в последните дни, което беше вкаран от Възраждане, които настояват да излезем от НАТО. Това обаче как се отразява и към партньорите ни от НАТО? Първо, това е доказателство колко, че все пак България е на... Не все пак, че България е определено демократична държава. Представете си, да кажем, в руския парламент да влезе една партия, която каже дайте станем членове на НАТО, примерно. Нали? Това не се допусне изобщо съществува регистрирането на такава партия, камо ли да внесе за такъв подобен законопроект. Така че това е израз на демократичността на България. Разбира се, с нея не бива да се злоупотребява. Защо? Защото във всички стратегически документи на България е посочено, че България е член на НАТО и на Европейския съюз. И тези стратегически достижения не подлежат на обсъждане, според мене, а и те показаха ползите си през годините. Едва ли ние можем да намерим алтернативен политико-военен проект, който с такава висока степен може да гарантира нашата отбрана и сигурност, както НАТО. Фактически 32-мата члена на Северно-Атлантическия алианс, според мен, са най-добре защитените в сферата на отбраната и сигурността държави не само в Европа, а изобщо в света. Трябва ли НАТО да продължи да се разширява? Ето Швеция стана част от НАТО, Украина и тя би желала, но Йен Столтенберг каза, когато се изпълнят всички критерии, а пък особено сега, когато говорим и за конфликт. Съгласно договора Вашингтонски, който всяка страна подписва при влизането в НАТО, член 10, ако не се лъжа, ние имаме право да предложим на всяка цена страните членки на НАТО, да предложим на всяка една страна, която иска членство, да започне процедурата по членство. Има предварителен период, в който тя трябва да покрие определени критерии и така нататък. Така че няма ограничение в членството в НАТО, защото това е демократична организация и тя е готова да осигури сигурност на всяка една държава, която би искала да се ползва и да допринася за европейската сигурност. Професор, още един важен въпрос за това, до каква степен партньорите ни в НАТО ни помагат да имаме една по-голяма сигурност и в Черно море? Партньорите в НАТО ни помагат с всички възможности, които има тази организация. Те има голями възможности. Както знаете, имаме общо планиране на отбраната на НАТО и в тази връзка е изградена и отбраната по Черно море. В тази връзка също така предстои построението на два нови кораба. Има идеи и те трябва да се подкрепят на Военното министерство за започване процедури за купуване на две подводници. Ние имахме две подводници при 20 години, но те бяха с изтекъл срок на годност и не можехме да ги поддържаме, така че се отказахме от тях, но военноморския флот трябва да има подводници. Още повече това е необходимо и за общата отбрана, която изграждаме заедно с нашите съюзници в зоната на Черно море, а именно Турция, Румъния и България са трите страни от НАТО, които трябва да подсигурят отбраната на своите съюзници в зоната на Черно море. И аз не мисля, че ние няма да се справим с тази задача. Още повече, че и украинската армия ни помага. Тя непрекъснато унищожава руски кораби. Вече според данни и на руското военно министерство и на украинското разузнаване, над 50% от флота, който имаше Русия в Черно море, е изведен от употреба, т.е. унищожене от украинците. Така че такава е ситуацията. В началото на войната ситуацията беше малко по-тежка, но аз съм много голям оптимист за Черно море и няма за какво да се притесняваме. Можем ли да бъдем в безопасност, професора, защото ето Русия казва, ние не воюваме толкова с Украина, колкото с НАТО, защото Украина работи с оръжия от НАТО изпратени, а в същото време, вчера, руският президент Владимир Путин обяви като пълна глупост идеята, че Русия ще нападне НАТО и това няма да се случи. Това не се припомни от интервюто с Такър Карлсън, който каза Путин, Полша няма да нападаме или балтийските държави, но по-защитени ли сме от това, че Русия няма да атакува НАТО? Никой не знае какво ще направи Русия. Путин над 6-7 пъти се изказа преди нахлуването в Украина.
отричаше непрекъснато, смееше се, подиграваше се даже така снисходително и подигравателно, използваше един подигравателен тон, ето сега те са се оплашили, ама ние нямаме никакви намерения да нападаме, макар че Церио, както вие знаете, на два пъти показа изключително точно датата, на 16-ти беше първия път и втория път беше между 21-и и 22-и и се оказа 22-и. Тоест, аз лично не вярвам на Путин. Путин може да се приказва, който иска. По-голяма част от неговите изказвания, както и тези на обкръжението му, са за вътрешна употреба. Тези заплахи, че ще използва ядрено оръжие, те са такива. Според мен, голямата идея на президента Путин, и той отдавна го казва това, е той да възстанови статуквото от преди разширяването на НАТО. Това беше много добре отразено на 15-17 декември 2021 година, когато той изпрати две писма до генералния секретар на НАТО и до министъра на външните работи на САСО, в които предлагаше доброволно да се преразгледат всички тези разширявания на НАТО и да се спреме на варианта от 25 май 1997 година, т.е. всички тези страни, които са приети след тази дата, да бъдат извадени от НАТО, защото Русия се притеснява за своята сигурност. Това не може да се случи по никакъв начин и по никакъв начин не може да се случи, тъй като Русия не може да диктува нищо на НАТО. Като казвате, че не вярвате на руския президент Владимир Путин, тогава има ли реална опасност за някакъв такъв сериозен сблъсък между НАТО и Русия? Първо, централният стратегически тезис на нашето отношение към конфликта в САЩ, в Украина, при нападението на руската армия срещу Украина, е, че ние трябва да помагаме с всички сили и средства, тъй като Украина е жертва, но трябва да се стремим по всякакъв начин да избегнем конфликт НАТО-Русия. Тъй като един такъв конфликт много бързо би могъл да доведе до ядрена ескалация, от която няма да има полза нито Русия, нито Европа, нито САЩ. Така че аз мисля, че това е основният тезис, който трябва да продължиме да следваме, защото този тезис кореспондира и с другата голяма цел на НАТО, че НАТО трябва да осигурява мира в Европа и не само. Тоест аз не очаквам на някакъв етап да се поиска от някого НАТО да изпрати войски срещу Русия. Далеч ли сме от задействането на член 5? Знаете, като започна войната, се говореше за това, че НАТО е готова да задейства член 5. Това означава един вид отбранителна атака от страна на НАТО. НАТО е на 75 години. За тези 75 години член 5 е задействан само веднъж. От Америка, когато нападнаха кулите близнаци в Нью-Йорк и южното крило на Пентагона. Тоест, член 5 никой не иска да го задейства. Най-пред се задейства член 4, който е консултации. И на тези консултации страната, която се чувства застрашена, трябва да обясни на своите партньори защо е застрашена и каква помощ иска. И едва тогава член 5. И член 4 не е активиран. Член 4 е активиран 4 пъти и сяло от, мисля, 3 пъти от Турция, връзка с кюрдския проблем. И един път, не мога да кажа, че четвърти път кой беше, не си спомням в момента. Така че член 5 е така света е светих, той се активира само в крайен случай, когато ние сме решили, че няма други изходи и шансове за мира и че трябва да се защити нападната от наш противник, страна от НАТО или целия съюз. Но добре е, че го има член 5, така че ние всички се готвим и по член 5 да защитиме териториалната цялост, независимостта и суверенитета на всички страни от НАТО. На цялото това евроатлантическо пространство за сигурност, отбрана, колективна отбрана и просперитет. Говорейки си за изтребители, професоре, Путин изрази едно голямо притеснение за това, че Белгия, Дания, Норвегия и Нидерландия даряват F-16, но въпреки това Русия е готова и ще свали всеки един изтребител, който вижда в небето. Това как се отразява на хода на войната и вмешателство ли е в този конфликт? Вижте сега, ние сме длъжни да подпомогнем жертвата в този конфликт, което несъмнено и безспорно е Украина.
Не съм сигурен кога ще бъдат дадени тези F-16 изтребители. Те са сложни машини. Трябва да се подготвят и екипажите за тях. Ние още си чакаме и нашите 8, ако не се лъжа. Нашите са чисто нови, да речем. Ми може да ги изчакам, защото сега ги правят. Но така или ще дойдат. Нашите 8 не дойдоха, защото от 15-20 години ние планираме да дойдат, но никой не ги вкарва в бюджета. Така че всички правителства от последните 15 години 100% носят отговорност за това, че българската армия в момента не е въоръжена и тепърва, благодарение на конфликта в Украина, започва въоръжаването си, превъоръжаването си. Така че не мисля, че Русия е притеснена чак толкова от F-16. Русия има за какво да се притеснява от други неща, но същевременно трябва да отбележим, че президента Путин готви Русия за един продължителен конфликт, поне по моята собствена оценка. Този продължителен конфликт, чрез този продължителен конфликт, той се очаква да изтощи европейците, да все в тях раздор, чрез различни пропагандни действия и така нататък, така че да разбие не само НАТО, но и Европейския съюз. И от тук е много важно, че ние членуваме в два съюза, в които единството е непоклатимо. Това са ЕС и НАТО. Финален въпрос, професоре. Колко още дълго може да продължим да помагаме на Украина с някакви боеприпаси, с въоръжение? Ами в Европа се оказа, че една от големите така слабости на Европа е точно този период, в който Европа се беше успокоила, че няма да има войни повече. И тя беше занижила своята подготовка за война. Процентите, отделени за европейските армии, бяха паднали, например, за Германия до 1%. Нали, до 1,1, 1,2 за по-големата част от страните. Европа се готвеше за мир, не за война. Затова беше много неочаквано това изпълнение с навлизането на руските войски, 200 000 армия в Украина. И сега постепенно ще бъде развита, т.е. не беше развита през този период, сега постепенно следващите 3-4 години ще бъде развита европейската промишленост, така че тя да може да отговаря на всички критерии за една пълномащабна война с Русия, ако Русия реши да нападне НАТО. Много ви благодарим, професоре. И понеже си говорим за НАТО, за Европейския съюз и за Шенген, може би в края на седмицата трябва да обобщим и нашата анкета, защото ни попитахме нашите зрители. Знаете, от понеделник ставаме част от Шенген по въздух и по вода. И какво означава това за хората? Точно така, задали сме въпроса на нашите зрители. Знаете ли какво ще се промени след като следващата седмица ще влезем в сила въздушният и морският Шенген? 52% от нашите зрители са отбелязали, че нищо няма да се промени. 29% пък посочват, че ще можем да пътуваме по въздух и вода, по въздух и по море по-лесно. И едва 19% казват, че при сухопътен Шенген очакваме по-големи облекчения при транспорта и пътуванията. Вие с една дума ще се промени ли нещо от първи април, да или не, професоре? Ами, това е първият ход. Аз съм малко по... така, оптимист. Смятам, че България отдавна трябваше да бъде пълноценен член на Шенгенското пространство, тъй като първо по договор трябва да ни бъде дадена това нещо. И второ, България е изпълнила основните критерии за членство в Шенген, така че мисля, че това е забавене и се надявам в най-скоро време, поне до края на тази година, да бъдем приети в Шенген, независимо от това какво се случи в вътрешно-политически план. Не трябва този проблем да зависи от вътрешната политика на България, нито пък от вътрешно-политическите така борби в някои други страни, да речем като Австрия. Благодарим и много, професор, за този разговор.